течност. Прекрасни са. Ето тук тази цялата малко съм го направила като да е отделно от целия двор. Ще засея ето тази височинка с такива цветенца. Растилат се, много са красиви. Много. Прекрасни са. Прекрасни, радват ти очите. Всеки път, идвайки на село, стараем се да бъдем тук, защото си има работа. Не като в града, не като в апартамент. Затваряш вратата, входната и повече нищо не те интересува. Искам да предам моята радост на вас, която искам, ще споделя и ще споделям за сезона напред. Целия до юли, август, всички са на почивка. Ще споделям тази радост с вас, мили гости. Заповядайте на уроци, работилница за уроци, където заедно ще приготвяме шедьоври от българската традиционна кухня. Така, продължаваме с дейностите. Аз искам да... И ето тук точно на това място ще направим детски кът, за да може гостите да си отпочиват, да са спокойни, когато техните деца си играят. Ето тук е достатъчно голямо пространството. Точно тук ще направим детски кът. А тук аз не съм за оградите, тухлените огради, макар че в града от всякъде сме заградени с тухли и с бетон. Но тук на село е друга атмосферата. Реших да направя жива плет, която ще ето тук ще границата с улицата. Тази. Ето продължаваме с дейностите. Ще се радвам на въпроси, на които ще отговоря с радост. Ще се радвам да питате, да ми давате вашите опитности. Ще са от полза за мен. Всичко е предай нататък. След мъничко ще се включа. Направили сме повече от 20 линейни метра. Трябва да направим до края. Започваме с сейдбата на живата плет през 20 см, за да може да има гъстота. Е така. Почти опирате земята. Да, така. Ето тук. И същевременно почиствам от... Ето така. Така. Ето тук. Натискам, притискам. И продължавам. Още маличко. Тук не трябва, за да още станат нещата. Тук не е тази пръст назад отпред. Коя? Е тази. Тази. Не е долу. Тази. Така. Е така. Да, още да. Греби. Така. Да. Ай. Така. Тук след това другото тук. Ето я. Бутаме. Така. Готово. Нещо не се получават нещата. Тук моят приятел ми обяснява как ще ми покаже. Ще ми презентира така. Това е много нагъсто. Да. Някой.
Хубаво време. Само за работа. Достатъчно презентацийката. Така. Продължавам тук така 20 см. 20 см. Почиствам от материали. В времето, където са... Това като че ли малко по-насам го насях, не знам. Май трябва да го разсъда и пак тук. Така. Тук е било подслон за дърва. И са ги закривали с найлон. Ето тук. Под тази. Всъщност той е вход. Втори вход, който за каручката. Да. Ето тук има подслон. И е било така. Има ли желание? Всичко се случва. Нещо не ми харесва тук. Обичам да е в една линия нещата. Обичам правите линии. Така. То ще си поеме формичката. Тук са корените на ореха. 20 см. Такава трябва да бъде гъстотата. Някои ги правят шахматово. Ето така. Но аз реших в една линия, за да може по-нагъсто. И ще видим какво ни трябва още. Ако не стигнат. Така. Добре ли е така? Добре. На 20 см или по-нагъсто. Тая страна станаш. По-нагъсто според теб, а? Не е то. Айде си.
жирето кафе. Така. Да продължаваш малко. Сигурно е добре. А тук сега ореха. Не в храсти. Тази? Не. Къде е? Там. Не можеш ли с храсти и мъчкаш? Има един орех. Да, го махнем. Да. Двамата сме заедно. Това е пластика. Жива плет, решихме. Да. Аз го... Аз само от тази страна. От оная там към теб не. Ние ще сеем, ние насяхме. Ето. Насяхме орех. На някакви макария. На фриго.
Здравейте отново, не знам дали те виждам. Продължаваме с насаждането. Така. Ще да се бърз кадър как ще се науча. Ще му сложа и този интервал, където стоим, видеото. Ще му сложа бърз кадър. Бърз. И след това накрая. И уредихме и водата. Много се радвам. Много се радвам. Да започна малко нагоре аз. Не. Не ли? Така да се наред по-това. Тук ще пълно там. Ще иска вода. Колко водичка? Сега. Да такова. Искаш осъдна да насаждаме. Осъдна. Така. И малко разногласие. Какво е това? Гадо. Иначе ще ги идат после. И път седрия пъче маха. Ще уръгъл. Добре, това маха и тия расти. Нещо научих вчера, че земята трябва да стане 10 градуса, за да се насеят ранните картофи. Април. Аз мисля, че сега се сеят. Аз се сеят ранни картофи. Сега, нали? Даже някои ги сеят февруари месец, ама близко. Близко, като мине един лети ги оправя. Нали за това каза? Не знам името. Кое? Името ми задържам. Каза, че земята трябва да стане 10 градуса, април. Да. Ще да ги сее. Да, така се прави. Така, сега отиваме за обяд. Засяхме поне още 50 броя от живата плет. Растите. Сега ще полеем. Имаме една много добра новина. Тук водата, лятото присъхва. Присъхват кладенци, присъхват дренажи.
съседа има помпа и ще ни пълни това бидона, към които ще свържим капково и така ще поливаме през горещите дни. Сега ще полеем с туби. Така е. Така е. Тия тук стават много големи и с машината няма как. Всичките. Ето. Още 50 броя. Всякак ни трябват. Да. До края. Започнатото е цветенцата, които при чистенето така се измъкнаха. Къде са? Ето ги. Засея. Ето тук това. Всичкото ще го засея. Ето там. Ето тук. Вчера засях на ореха. Синя слива. Много я обичам. Хинап. Орехчето. Да. На старото място на памналия орех. Той се памна сам. Старото място засяхме нов орех. Да е жив и здрав и да ни дава и да ни радва с много орехи и хинапче. И него много го обичам. Правя си от овесени ядки с мед във фурна. Нарязвам на ситно хинап и си правя барчета. Ту хапвам като междинка. Ето, ще споделя един прекрасен пейзаж от градината. Още сме март. Всичко това ще стане зелено, наситено зелено. Така. Пенцата. Добре.
Така е на село и храната е сладка и вкусна, защото отдаваме цялото си внимание, грижа и енергия. Добре. Много са упорити плевелите. Да. Така. Едното. Другото. Ако някой има опит с плевелите, нека да ми пише с какво мога да ги отстраня. Не искам да използвам силни препарати, защото тук ще идват гости с деца и не само, има много насаждения, които могат от ползването на тия препарати да се повредят и не искам да използвам. Ще се радвам някой, който има опит с плевелите, да пише и да ми каже. Ще бъда много благодарна. Ще ви бъда много благодарна за обратната връзка. Пишете. Грижете се за градинките. Те ни дават радост до късна есен. До късна есен. Така. Така. Мисля, че е достатъчно. Много бързо се растила това растение. Ето. Много бързо се растила. И така сега ще го полея около. Не, тук. Тук една гаванка. Там. Трета. 4 гаванки нови. Така е. Се радвам да пишете и да дадете обратна връзка. Ако знае някой как да се справя с плевелите в градината ми, без да нарушавам процеса на останалите растения, които искам да останат в градината, да ми пише. Благодаря предварително. Вашият домакин за гурме туризъм на село, българското село. Чао от мен, хубав остатък от неделния ден. Чао!